Oh, you're so welcome. Thank you. Give me physical. Шест учители по нова цяло и хлеб, спека по нова Чек, имам 20 минути заплата в мен. Аз си знам. Да. Така, какво става на компютъра? Нищо. Спирайте го веднага. Ако има някой председател, това. Спря го. Спря го наистина. Така, слушам, който има да докладва, да докладва. Кой? Сега ще я разписа. Казах да спрете компютъра. Спря ли го? Да. Спрял съм го, ето логин оф. Не сте бях спрял. Спряха ли компютър? Кажи. Че там никой за никъде не бърза. Единият колега, който слънче толкова системи се случва да има в нашата галактика, а има... Нормален човек за структурата на звездите главната последователност. И тя се изобразява Чуки. и това изглежда. Колко е замислен. Ще им намерите Не е със сорт, да? ще им намерите, ще мислите. Добре. Какво е това? Някой друг да се е подготвил. Четирима души от Револвер. Пуснаха на отошлище по-рано, това е супер, защото мога да отида на тренировка малко по-рано. Цели 11 минути. Тихо е, пак едиш ли, човек? Ако считаме, че напускат от 7 часа. Да, а трябва да пуснат 7:15. Да. Тоест са напуснали с 26 минути по-рано. Тъй, че се оплакваш? 6 минути. Ми да, 11 минути по-рано. Като ги подбиваш на 11. Той са едно аниме с 5 минути рекламка. Да. В принцип сме с други хора, Ама те са бавни. Да. Ние сме най-бързи. Само на празно сме им казали, ние сме, че сме с тях. Да. Не ми е студено, защото съм по къси гащи. Тяги гайс. Чек, студено ми е. Що е за по къси гащи днеска? А пък аз съм с ръкавици. Да, той е с ръкавици, въпреки че ръцете му са толкова по-томе. Въпреки че ръцете ми са винаги, да. Аз съм тук отвъд. Само трябва да си махна маската и ще съм от Какво ще? Ще се разкрива истинската самоличност. Да. Някакъв странен бъгнат. Ай, по-бързо е! Определен. Зад нас са сталото и Хари. Харича техния султан. На харема. С султан на раята. Да. Дай да махнем на камера. YouTube, здравейте!
бавно развиваш нещата. Абе и букло. Кажи тъпа. По-добре мухал, отколкото това. Да. О, Чакай. кабел. Много си умен. Прескочи го, Драго, да загрееш. Да загрееш, Драго. Удай се с сакса ми, с топка ще умра, бе. Ще падна, ще се прибия. Замръзна ли ти? Кое? Кое да не ми замръзна? Познай кое. Не ми е замръзнало. Ако не знаеш, Все още искаш да бонгаш с него. човешката физика е устроена така, че това няма как да замръзне, а просто му се намалява размера. То по принцип не е само то. Да. Да ни конкретизираме толкова, ще кажа, че то по принцип обсъдимо всичко с Ватейч. Да. Да разводним малко. Обстановка. Намека. Да. О, сега очакваме някой да ни даде път. Няма става скоро. После на клипчето брои колко секунди се чака. Едно, Ще направим статистика. две. Не са стотници. Ще направим статистика. Това държава. О, мой мин. После заключим, че хора... Го. Това е 17 годишно момиче, което пуши цигара. В някоя държава това е забранено, но в България, разбира се, не е. България си е единствена. Да. Закони, че не се спазват. Еми от тъпи хора като тебе. Нали на тях Ще им... изгоря жълта На тях им се допада. Изгори и ще видиш после как ще изгори къщата. Аз знам къде живееш. Не знаеш. Ама ще разбера. Ми сега ще разберем. В близките му. Езика. Сега ще минем до тези момичета. Ще бъде много забавно. Вичета. От бъдещето. Oh, you're so awesome. Thank you. English too much. English too much. Тя каза, че съм 8. Коментарът ти Thank беше от бъдещето. Да, човек. Супер важно. Казва се чао, лека вечер. Чао. Ето разбрахме къде ще на 5 или 6 сега. Сега това ще ми го уточни. Ето тук живее и тя. Който иска да дойде и изгори къщата й. Окей, у нас съм. Изглежда ще ям. Пида се ли си? Яко. Нещо носа. Снежанка супер. Окей, тък му се побрахте в съжалявам, че видеото ще излезе късно, но в момента е 11 часа. Сега ще хапна, чам да го едина. Така че тогава чао.